Здравейте и добре дошли отново в моя канал Дъръбъра с Мими. Аз съм Мими и ако за първи път попадате на моя видео, тук аз говоря за книги, които съм прочела и споделям с вас моето мнение и впечатление за тях. Не точно ревюта, а по-скоро с какви емоции са ми оставили тези книги, които съм прочела. Така че ако ви е интересно, ще се радвам да се абонирате за моя канал и да ударите камбанката, за да получавате известия за нови видеа от мен, както и може да ударите един лайк, ако ви хареса това видео. Днес съм тук, за да споделя какво прочетох през месец март, макар че малко позабавих снимането на това видео и честно казвам дори не знам и кога ще го кача в канала. Надявам се да е преди 15-ти, но просто някак си изгря слънцето, аз се усмихнах и започнах да излизам по-често навън, да се радвам на слънчевите дни. И някак си не можах да се организирам добре, за да мога да седна и да запиша това видео за вас и да споделя кои книги съм прочела и дали са ми харесали тези книги, какво ми е харесало в тях, ако не са ми харесали, какво не ми е харесало в тях. Ще се опитам да се аргументирам добре. Така че започвам поред, няма да губя време, защото времето напира, притискаме и аз отново бързам за някъде. Да започваме. Първата книга, която прочетох през месец март, това беше Най-щастливият човек на Еди Ларо. Аз имам видео, в което говоря за тази книга. Заедно с нея чета и 158 удара в минута на Димитър Кълбуров, както и книгата Сребърни пламъци, последна книга от поредицата За дворовете на Сара Джей Мас. Затова просто с по едно изречение ще кажа най-обобщаващо какво смятам за тези книги. А пък отдолу в описанието ще оставя линк към видеото, в което говоря за тези три книги, за да може, ако ви е любопитно, да влезете, да го изгледате и да чуете по-подробно какво ми е мнението за тези книги. Като цяло Най-щастливият човек на Еди Ларо беше една така, как да го нарека, информационна книга, защото емоционално тя не можа да ме докосне, не можа да ме развълнува, но пък е много добре описано какво се случва в лагерите на Хитлер, по какъв път минават хората, които са вътре в тези лагери, какво им се случва и изобщо каква е горе-долу атмосферата в тези лагери, какво се случва с хората, които успяват да оцелеят от тези лагери, как протича живота им след това, горе-долу. Еди Ларо се опитва с няколко изречения да обясни. Но, за съжаление, тази книга... Въпреки че аз мисля, че и дадох максимални звездички в Goodreads, някак си не ми е от най-любимите за Холокоста. За разлика от 158 удара в минута, защото тази книга ме изненада страшно много и много ми хареса. Просто страшно много ми допадна. Аз бях изключително изненадана. Не очаквах книга от Пощенска кутия да ме развълнува и да ми допадне толкова много. Изключително много ми хареса това, че вътре има няколко стихотворения, които бяха всъщност обединени от една интересна любовна история, по-скоро едни любовни взаимоотношения между мъж и жена или момче и момиче. Честно казано, не се разбира в книгата на каква възраст са нашите главни герои, но е една изключително нежна и интересна любовна история, подплатена с много хубави стихове и аз я препоръчвам много. Така че ще се радвам, ако сте я чели, да споделите мнение за нея или да я прочетете и след това да ми споделите дали на вас ви е харесало толкова много, колкото ми хареса на мен. Относно Сребърни пламъци на Сара Джей Мас, моето генерално заключение за тази книга е, че определено има доста еротични сцени. Наистина има един момент, в който малко вече започват да те отекчават и да те доскочават, въпреки че са така доста пишно обрисувани, но другото, което всъщност искам да кажа за тази книга е, че книгата има интересна история, разглежда се наистина развитието на Неста и я опознаваме много по-добре, отколкото ние всъщност в първите три книги въобще не я опознаваме, тя е съвсем за кратко там.
изобщо не се задълбочава нейния образ, а той е един изключително интересен образ, така че ако Неста ви е интересна и любопитна, препоръчвам ви да прочетете Сребърни пламъци на Сара Джей Маас и ще разберете защо тя е това, което е. На мен книгата много ми хареса и това си е една типична книга на Сара Джей Маас. Тя е доста обемна, над 900 страници, но се чете наистина бързо, защото стила на Сара Джей Маас е доста лек за четене. И другото, което е просто самото оформление с доста едър шрифт и хартията е по-плътна и оттам се създава една илюзия, че това е изключително дебела книга и има страшно много за четене. Аз мисля, че хората, които са е чели, ще споделят това мое мнение, че всъщност книгата наистина се чете много бързо и я препоръчвам. След тези три книжки аз прочетох един кратък роман, както сам автора го нарича, един сантиментален роман, който се нарича Бели нощи на Достоевски. Аз не бях чела нищо на Достоевски. Една моя приятелка ми препоръча този кратък роман, който беше някъде около 50 и няколко странички, като част от един том с няколко други произведения на този автор. Но имайте предвид, че новото издание на този роман е може би около 150 страници, защото този, който аз четох, беше с много-много ситен избит шрифт, направо ме измъчи от към четене. Но това е един изключителен роман, който си е любовен роман, но някак си написан като театър. Аз през цялото време имах чувството, че присъствам на един театър в една зала и гледам на сцената двама прекрасни актьора, които ни предават на нас една изключителна история за любовта, за несподелената любов. Тук става въпрос за едно младо момче, което е така доста интровертно, доста чувствително и в душата си просто той е един поет и вярва в тази любов, която е по-скоро платоническата любов. И той среща едно момиче на един мост, на една пейка, където тя плаче и се оказва, че тя плаче за своя любим, който от много време тя не е получавала писмо от него и тя си мисля, че той е забравил, че няма да се върне за нея, така както и обещал. И всъщност те прекарват 3-4. Сега в момента забравих точно колко, но мисля, че 4 нощи, в които се срещат и те разговарят за тази възвишената платоническата любов, за идеалната любов. И някакси тези нощи, които те прекарват двамата, са толкова идеални, толкова прекрасни, толкова нежни, толкова красиви. И изобщо мен ме оставиха с едно много-много красиво чувство. На мен страшно много ми хареса този сантиментален роман. За съжаление, той не е с много хубав край, но няма да ви разкажа края, защото аз препоръчвам, ако не сте чели това произведение на Достоевски, така като мене, защото аз не съм чела нищо на Достоевски, това беше първото негово произведение, с което се срещнах и аз се влюбих в стила на този автор. Истината е, че в началото ми тръгна малко трудно. Твърде сюрреалистично, твърде възвишено и за мен беше малко трудно да го прочета, но някакси когато навлязах в същината и в душевността на този наш главен герой, който Достоевски ни представя, аз преживях всичко и живях наистина този роман, даже в момента, когато говоря за него, цялата ме стръхвам. И много ми хареса стила на Достоевски. За мен това е една музика за душата ми и със сигурност ще намеря време, защото знам, че за творбите на Достоевски трябва време и трябва изцяло да отделиш съзнанието си за тези творби.
аз изключително много искам да прочета братя Карамазови, както и Престъпление и наказание. И също на мен ми е интересно да прочета Идиот. Така че те са в моя TBR, така наречен. И много ми се иска в най-скоро време да успея да намеря свободно време за тези книги и да ги прочета, защото аз съм сигурна, че няма да ми бъде лесно да ги прочета, но и съм сигурна, че ще ми харесат страшно много. След Бели нощи прочетох Пънк 57 на Пенелопи Дъглас. За тази книга имам ревю в канала, така че ще оставя и за нея линк отдолу в описанието. Това е една тин книжка, която аз препоръчвам обаче не само на тинейджери, а и на техните родители. Действително с книгата има така еротични сцени отново. Явно това е модерно, това е търсено, това е продаваемо и доста съвременни автори наблягат на това нещо. Но от друга страна в книгата се засягат и ни доста интересни теми и сериозни за размисъл. Както и книгата има един изключително изненадващ финал, който според мен ще ви разтърси. И на мен много ми хареса тази книга, затова ви я препоръчвам и се надявам, че и на вас ще ви хареса. След Пънк 57 аз прочетох Учителка на новото време на Лаура Балдини. Надявам се, че казвам правилно името на авторката. Тази книга ни представя живота на Мария Монтесори от момента, в който тя става студентка по медицина, до момента, в който тя взима едно изключително важно решение в живота си. И след това имаме един послеслов, в който авторката ни запознава накратко с няколко изречения какво се е случило след събитията, които са упоменати в книгата. На мен като майка на дете с увреждане ми беше много трудно да прочета тази книга. Аз я възприех много тежко, много емоционално, поплаках се доста, защото книгата е разделена на две сюжетни линии. В едната сюжетна линия разглеждаме обучението на Мария Монтесори в университета, с какви проблеми тя се сблъсква, какво е отношението на нейните родители към това нейно обучение. И в другата сюжетна линия ние се срещаме с едно малко момченце с увреждане, което се казва Уиджи, което е затворено в една психиатрична клиника в околностите на Рим. И всъщност тази сюжетна линия, в която разглеждаме какво се случва с Уиджи, беше много тежка за мен да я прочета, защото накратко аз ще направя едно така въведение в началото. По принцип децата с аутизъм и не само, също мисля, че и с Даун до някъде, и изобщо деца, които имат нарушен интелект и някакво нарушено развитие в социализацията, получават понякога кризи, като тези кризи са предимно основно в викови крясъци, плачене, пищене, също така при някои деца с аутизъм се наблюдава агресия и автоагресия и всичкото това нещо се поражда е вследствие на това, че особено при невербалните деца, че те биват неразбрани. Това е техният начин да изразят своите емоции и да изкарат всичкото това, което се събира в тях навън, да се освободят от него. Всички знаем, че дори хората в норма, нормалните хора, има моменти, в които им прегряват релотаните и започват да кръщат и да викат. Така че при тези деца това също го има. Това, което мен силно ме разстрои и аз дори ми е трудно в момента и да говоря за това нещо, е, че в онова време какво са правили с децата, които са били затворени в тези психиатрични клиники? Те са били затворени в едни клетки и в момента, в който тези деца започнат да изпадат в някаква криза, защото то може би е гладно или нещо го боли,
или е жадно, или му е студено, или пък нещо друго не му е, или пък светлината го дразни, звука го дразни, или нещо, или е оплашено просто от нещо. И когато то започне да плаче и да вика, вместо това дете да получи утешение, то е било наказвано допълнително с това да им пускат ток или да бъдат пъхнати под душ от студена вода. И аз много се разстроих и така доста си поплаках, защото просто си представих какво щеше да се случи с моето детенце по това време, защото тогава много рядко родителите са си отглеждали децата. Те са били най-вече изоставени в такива психиатрични клиники и това е била процедурата с тези деца. Затова аз тук искам да отговоря на въпроса на Лора. Ще оставя отдолу линк към ревюто за тази книга, в което тя говори за нея. Тя задава един въпрос. Какво ни е мнението за това, че Мария Монтесори взима решение да изостави собственото си дете в името на това да се отдаде на медицината и на науката и да помогне на тези деца с специални образователни потребности? Аз не обвинявам Мария Монтесори, напротив, аз и се възхищавам и съм изключително щастлива, че са съществували такива хора като нея, защото благодарение на хора като нея в днешно време има надежда за нашите деца, има надежда и изобщо като цяло медицината се е развила благодарение на тези хора, които са се отдавали изцяло на професията си и на медицината. И благодарение на тези доктори, на тези откриватели, в днешно време има шанс за живот, за нормален живот на деца и на нашите деца. Така че аз освен да се възхищавам тази жена, не мога да я обвинявам, въпреки че това решение според мен тя го взима, понеже е много силно притисната от обстоятелствата и от собствената й майка, тъй като в книгата на няколко места се набляга на това как майка ѝ през цялото време повтаря, че тя трябва да се откаже от това да се влюбва в мъж, да създава семейство, да ражда дете, защото ако това се случи, край с нейната кариера и всичките тези години, които тя е отдала и родителите ѝ са отдали на това нещо, ще отидат на празно. И тя се е почувствала притисната, защото по това време е нямало как тя да бъде едновременно и майка, и лекар. Всъщност тя не го изостава на цяло своето дете. Тя с помощта на бащата на детето намира едно семейство, в което оставя детето за отглеждане, но тя пряко участва в развитието на сина си и след смъртта на майка й тя взима сина си. Така че до някаква степен Мария Монтесори също е била жертва на времето, в което е живяла. Книгата е прекрасна, тя е много добре информативна за хората, които не са запознати с Мария Монтесори и за родители на деца с ОП. Според мен е доста трогателна книга и доста емоционална, така че за мен тази книга най-вероятно ще бъде сред една от любимите ми книги за тази година. И аз няма как да не ви я препоръчам. Мен много ми докосна тази книга, страшно много ми хареса. И ще се радвам, ако повече хора я прочитат и ако я погледнат по начина, по който аз погледнала на нея. Въпреки, че наистина, когато ви е далеч на това нещо, е трудно то да бъде усетено, но все пак ще имате една информация горе-долу за какво става въпрос, така че ще се радвам, ако някой от вас я прочете и сподели с мен своето мнение за тази книга. След това аз и направих едно уикенд четене, в което четох Мъртви души на Катрин Арден и Виконтът, който ме обикна на Джулия Куин.
Така че отново ще кажа накратко моето мнение за тези две книги, а отдолу в описанието ще оставя линк към видеото, за да можеш да чуете по-подробно моето мнение за тези две книги. Мъртви души на Катрин Арден е една доста плашеща книжка, въпреки че тя е детска, мен наистина ме стресна на няколко места и беше изключително интересна за четене. Определено това е една от любимите ми поредици и я препоръчам абсолютно на всеки. Дори наскоро я препоръчах на една моя приятелка, нейното детенце е на 10 годинки. Аз смятам, че става за деца на 10-12 години. Наистина има хорър елементи, но не е нещо, кой знае колко чак, наистина много страшно. По-скоро са някакси приключенски книжки, така че наистина ги препоръчвам. Много са развлекателни, много ми харесват. А за другата книга Виконтът, който ме обикна, както казах във видеото за тези книги, това си е една романтична история, но много приятна и много хубава романтична история. Една история, в която са засегнати интересни теми във връзка с вътрешните страхове на някои хора от фобии към нещо. Така че тук ви давам един лек спойлер, ако не сте чели книгата. Има и малко психология в тази книга, така че ако ви е интересно, препоръчвам ви да я прочетете. И по принцип поредицата за Причертън също ми е една от любимите, така че препоръчвам като цяло и тази поредица за Причертън. И месеца го приключих с една книжка, която съвсем случайно си я купих при едно от моите ходения до Лидъл. Там, както знаете, в Лидъл има, поне в този Лидъл, в който ходя аз, има едно малко кътче, отделено за детски и книжки за възрастни. И там аз попаднах на ето тази книжка «Живите» на Яна Спасова. Не бях попадала до сега на тази книжка, не я бях срещала никъде. Просто грабна ме илюстрацията на корицата и след като я разгърнах, тя вътре също има и други илюстрации. Ако ми остане време, ще направя близки кадри на книжката, за да ви покажа вътре част от илюстрациите. Книжката е по-скоро магичен реализъм и сюрреализъм, защото тук е представено раждането на човека по един вълшебен начин, приказен начин. И в тази книжка ние всъщност вървим по един път, по който път се опитваме да намерим смисъла на живота и да намерим себе си по този път и в този смисъл на живота. Като ние разговаряме с природата и флората, и фауната, и някак си като един сън ми беше на мен цялото това приключение с тази книга. И след това се събудих, но изключително много ми хареса, много прекрасно е написана, много хубав изказ. Просто наистина не мога да намеря думи, с които да опиша какво точно се случва в тази книга и какво точно ме донесе на мен, но определено книгата много ми хареса. И да, наистина това е като един сън, но не кошмар, а като един приказен, красив, розов, слънчев, приятен, вълшебен сън за преживяване, от който сън, когато се събудиш, някак си намираш смисъла. Намираш смисъла на живота, намираш смисъла на своето съществуване и се събуждаш с една усмивка и с едно огромно желание да продължиш напред в живота и да носиш слънчева светлина на всеки, който срещнеш по пътя си. Така че аз препоръчвам тази книга много на всички, ако я намерите. Тя е на Art Eternal издателство, което за мен също не беше познато. Но
Ето, че и те съществуват, ето, че те са издали една прекрасна книга, която е, аз имам доста отбелязани неща в нея, като едни философски и психологически фрази, и така си ги препрочитам от време на време, защото ми действат много оптимистично и много мотивиращо. Та това бяха книгите, които прочетох през месец март. Честно казано, през месец април съм изпаднала малко в някаква книжна дупка, депресия. Каквото и да хвана, не ми върви, но тук попаднах на едни книжки, които успяха да ме измъкнат от това състояние, така че ще направя видео за тях и ще споделя какво всъщност се случва с моето книжно четене през месец април в бъдещи мои видеа, каквито ще има. Това, че отсъствах малко повече, не означава, че няма да има повече видеа. Просто може би ще има моменти, в които ще има малко пауза на тези видеа, тъй като аз, когато времето е хубаво, обичам да бъда навън, обичам да попивам слънчевите лъчи и да се срещам с хора, и малко нямам много време, за да оставам вкъщи и да заснимам видеа и да ги обработвам, но ще се постарая да дам всичко от себе си, да мога да се организирам по-добре и да мога на време да вадя поне едно видео на седмица за вас и да споделям книжките, които съм прочела, защото наистина попаднах на няколко много красиви издания, които много ми развълнуваха и ми се иска да споделя за тях на вас. Та това беше от мен и този път. Благодаря ви отново, че изгледахте и това видео до края. Ще се радвам да се видим отново следващия път. Пожелавам ви прекрасен книжен ден и много прочетени хубави книжни истории.